Днес ще говорим за лицевите опори, а именно за самата механика на лицевата опора. Лицевата опора сама по себе си таргетира три мускулни групи, а именно гърдите, трицепсът и рамото. Именно понеже е едно упражнение, което е доста basic, то само по себе си предлага много различни вариации на изпълнение, при които можем да таргетираме горната част на гърдите, средната част на гърдите и долната част на гърдите, които биха довели до доста добър завършен вид на гръдната мускулатура. Естествено, при начинаещи в началото формата няма да е в пълния си завършек, но с много търпение и старание всичко води до доста добри резултати в продължителен период от време. Сега ще ви покажа един тристепенен план, който ще ви помогне да изпълните лицевата опора по възможно най-перфектния начин. Нещо много важно при изпълняването на лицевата опора в началото е самата подготовка. Ръцете се поставят на ширината на раменете и също така на нивото на гърдите. Представете си една мислена линия, която минава през вас, а именно през таза и през раменете. Те трябва да са на абсолютно една линия, за да може да е правилна самата лицева опора. Още нещо много важно е самата позиция на кръста, а именно, че тя трябва да е в неутрална позиция, не трябва да е твърде арчната нагоре и не трябва да е твърде надолу. Преди да преминем към изпълняването на самата лицева опора, също имаме едно последно нещо, което е да стегнем коремът и глутеусите. След като вече имаме самата основа на нашата лицева опора, е време да преминем към нейното изпълнение. Спускаме надолу цялото тяло, като сгъваме лактите и привеждаме главата, раменете и гърдите към земята. Доближавате се колкото се може по-надолу до земята, за да може цялото ви тяло да е максимално близо до земята и също корема се поддържа през цялото време стегнат. Мога да подсигуря, че по този начин, чрез тази тристепенна програма, ви е помогнала да се завършите лицевата опора и да елиминирате всякакъв вид грешки и да я направите максимално перфектна.